приятели, добър вечер. Днес мой събеседник в Контракоментар е Георги Павлов, с който се познаваме от години, имаме много общи приятели и независимо от това, че често имаме политически разногласия, предвид на това, че изповядваме различни възгледи, да речем, за капитала и за социалната роля на държавата, с него имаме допирни точки по отношение на това, че в момента актуална тема в България е така наречения апартамент гейт или имотния скандал около хората във властта, около елита, да го кажем, без да влагам някакъв негативен, а такъв клиширан или популистски контекст в това. Наистина говорим за елита, за високите етажи на властта, както съдебната, така и законодателната, така и изпълнителната власт, видимо от скандала и от неговите мащаби. Първият ми въпрос към Жоро, към теб днес е: сегашната ситуация, какви потенциални рискове за злоупотреби съдържа, носи и създава? Имотният пазар във всяка страна е един относително непрозрачен пазар. Причината за това, че на него има обикновено десетки хиляди, в някои случаи стотици хиляди различни обекти, като всеки един от тях е индивидуален и различен. И това създава затруднение относно намирането на правилната пазарна стойност на имотите. Вие забелязахте дори, че при сегашния апартамент гейт много лесно хората имаха различни мнения, които се различаваха с 20-30, в някои случаи и повече проценти, и твърдяха, че тяхното мнение е обосновано. Когато не знаеш каква е цената на един актив, става много лесно да се правят различни не особено законни сделки, които са свързани с изпиране на пари, с деликатно подаване на подкупи, с прикриване на данъци много често. И това са неща, които засягат един не само непрозрачен, но и много голям пазар. Дори за елементарна сметка, ако направим, в София всяка година сделките, които се сключват, са тази година, примерно, около 30 000 сделки. Говориш имотни сделки. Имотни сделки само в София, не дори в страната, а само в София. 30 000 сделки, ако ги сметнем на една цена от минимум 100 000 лева, това означава, че оборота всяка година около 3 милиарда лева. Само за София? Само за София. Всеки може да изчисли сам, ако тази сума от 3 милиарда годишно за София се измери 20, в... Ако 20% от нея или 30%, така, че сивата економика между 20 и 30%, ако това е съотносимо и към имотите, говорим за, какви огромни пари говорим? Но това е при хипотезата 20-30%. Да. От сегашния апартамент гейт виждаме цени занишени, нали, пазарна цена и данъчна оценка, 2-3-4 пъти. Тоест, тогава можем да приемем, че тези 3 милиарда, говорим за 2-3-4 пъти щети за държавния и за местния бюджет под формата на местни и, как се казва, и на данъци и такси. Да, местни данъци и такси. И ДДС. Да. Аз ще ви кажа нещо неочаквано. Най-малко подозрителната сделка всъщност е тази, която се е случила между Артекс и Цветан Цветанов. Причината обаче тя да влезе в публичното пространство е, че тя е декларирана така наречената данъчна оценка, да, а не на пазарната цена. Подозирам, че една от причините това да се направи от уважавани хора като Цветанов и като фирма като Артекс е, че всъщност пазарната цена не е толкова лесно да се определи, във всички случаи не е и бързо да се определи. А не е ли така, че, не е ли така, че ако продаваш примерно няколко апартамента в една сграда на един етаж, да, и ако за съседните апартаменти имаш обявена цена 2500-3000 евро, това е един много ясен критерий за това, че 627 евро на квадратен метър е най-вероятно драстично занижена цена. Със сигурност. Със сигурност е занижена. Аз това, което мога да кажа на господин Цветанов и на моите колеги от Артек, че са ползвали лош съвет. Е очевидно лош съвет. Ако се бяха обърнали на време към мен, щях да им кажа, не си струва това да се прави на данъчна оценка, нито спестяванията са големи, подозренията са очевидно около 20 000 по-големи,
отколкото каквито и да е спестявания. Защото в крайна сметка не забравяме, че апартаментите, които Цветанов е предоставил, също имат съществена стойност, но ние не знаем. И едно от решенията на този въпрос е свързан с технологиите. Ако отидете в най-големия американски портал Zillow, ще видите... Изпреварваш ме. Това искате задавате въпрос, понеже така не че по-рано те представих във Facebook като човек, който работи за изграждане на IT решения в имотния бранш, да го кажем така. Какво според теб би могло да се подобри, така че такива съмнения, основателни или не, да бъдат избегнати, особено когато говорим за високите етажи на властта, при които подобен род услуги, чисто хипотетично говоря, много често имат и политическо измерение, законодателно, данъчно и така нататък. При мен акцентът дори не би бил в високите етажи. Те бяха повод да се заговори за тая тема. Но проблеми има господин Горанов с може би дали, десетки хиляди сделки всяка година. Нали, спестените в кавички данъци или несъбраните данъци, аз не мога да ги оценя, но всички случаи са в много голямо количество. И решението за това вече е намерено. То е в две неща, в откритост и технологии. Започна да казвам, че ако отидете в най-големия портал в Съединените щати, Zillow, ще видите, че Zillow може да направи автоматична оценка на всеки един имот или поне на всеки жилищен имот в Съединените щати незабавно. А това тази оценка се използва после при сделката. Сега ще ти кажа. Тя е една автоматична оценка. Zillow твърди, че точността им за 95% от случаите е до 3%. И тази оценка включва цена на фут на сквер. Ами тя включва цената на целия имот, ако трябва да се сега точно, защото в техния кадастър, както и в нашия, има информация за това колко е голям имота, колко квадратни метра, кога е построен и така нататък, и така нататък. Нали, конструкцията каква е и прочее. Та, вече, когато има откритост, обаче Zillow стъпва на една открита информация. Имотният регистър в Съединените щати не е просто достъпен, като в България, той е достъпен по лесен начин за цялата софтуерна индустрия. Ако напишете един адрес в Съединените щати, примерно включително и апартамента на Доналд Тръмп, вие ще видите веднага в последните десетилетия той за колко е продаван. Това съм го виждал с очите си. Между другото, с буквално десетилетия назад няколко сделки могат да бъдат проследени. Дори автоматично... Това не са приказки от 1001 наш. Включително в България информацията за сделките в последните почти 20 години е вкарана в компютрите на имотния регистър и те просто трябва да бъдат отворени навън. Сега в момента, ако трябва да получите информация как се е случил скандала според мен, някой е решил просто да провери Цветан Цветанов и може би други лица и по ЕГН струва 1 лев да проверите колко, какви сделки са направили съответните лица. ЕГН-то на Цветанов е публично, проверили се и са видяли, че има някаква съмнителна според журналистите сделка. Въпросът е, че това вече трябва да се отвори напълно, трябва да е информацията налична не само по ЕГН, и не да бъде ограничаван от някаква забранителна сума, защото става просто някаква за десетки хиляди сделки, а тая информация се предоставя достъпно на частния бизнес, който по възможно най-добър начин да я предоставя след това на всички заинтересовани страни. Ти ще се интересуваш от висшите политици, аз ще се интересувам от средните цени на микроквартали, не просто на квартали, а на микроквартали. Трети ще се интересува от активността на пазара в различните населени места, за да реши къде да строи. Ползата за министър Горанов е, че той много лесно ще детектва с един много прост алгоритъм, кои са съмнителните сделки. Не, даже въпросът не е до лично до министър Горанов. Говоря за приходите на държавата, за това, за което събираме пари, за да имаме магистрали, разбира се, да имаме училища, метро. Да имаме чист въздух и така нататък. Добре, така нататък. Това обаче автоматично повдига въпроса за това доколко адекватен инструмент при имотния пазар е данъчната оценка. Данъчната оценка в момента е една огромна бюрократично занимание, което се изпълнява с инструментите дори не на 19 века, по-скоро на средновековието. Сега да разкажем една друга стара история, когато Вилхелм завоевателя завзема Англия, едно от първите неща, които прави, той описва всички имоти. Всички имоти в Англия.
ги описва. Това са, разбира се, имотите на благородниците, нали, поземлени участъци и за всеки един от тях то определя каква е стойността им и какъв е данъка, който се дължи. Това е направено преди 1000 години. И със същата технология, описваща, използвайки хартия технология и сега малко компютър, ние създаваме нашите данъчни оценки и поради тази причина те остават неадекватни с десетилетия. Правилно те разбирам момент. Правилно те разбирам, че казваш в момента, че данъчната оценка, на която аз евентуално днес бих си продал апартамента на теб, тя би била с минимум десетилетия актуалност. Да. Много остаряла. Това, което трябва да се направи... На това ли се дължи разминаването? Точно така. Изолирайки риска от укриване на данъци и други злоупотреби, разминаването между данъчната и евентуално пазарната цена. Данъчните оценки в момента изостават между 2 до 3 пъти от реалните пазарни цени. Тоест, ако реалната цена е 300, данъчната ще бъде 100. Да, но въпросът е, че в различните градове, в различните квартали, тая разлика е различна. И примерно Националния статистически институт публикува средни цени за 6 града в държавата. И то за целите градове. И вие да разберете, че какво означава средна цена за София. Това означава Обеля и Латинка. Нали? Къде е средната цена? Да, Обеля и Витушка. Нали? Тя не се отнася нито за Обеля, нито за Латинка. И решението тогава е? Решението е това, което казах. Отварянето на информацията и тогава един, нали, нетрудни механизми на частните фирми ще направят една достатъчно добра оценка и ще дават информация на общината не дори по квартали, а по микроквартали каква е цената на имота. И тогава това ще позволи, когато ти построят метро, веднага на следващата година, разбира се, трябва да ти повишат данъчната оценка и да плащаш повече данъци, защото ти получаваш блага обществени. В момента най-общо казано, ако създаде някакво благо в града и ние решим да го финансираме с данъци, трябва да го платим всички, а не тези, които най-много са облагодетелствани от това. Разбирам. Аз съм склонен да така застъпа позицията, че данъците, които всеки български гражданин плаща, той трябва да е изключително взискателен към това какви услуги на национално, като централна и на местно ниво, като местна власт получава. Нека ти кажа една друга история за данъци. Чисти улици, както ти каза, чист въздух, качествен градски транспорт, качествено държавна администрация, която му върши, не го затормозява. Щом даваш пари, щом ти им плащаш заплата за това през данъците си, трябва да получаваш качествена услуга. Съгласно нашата конституция има два вида данъци. Те са върху приходите, върху доходите и върху имуществото. Добре. Истината е, че данъците върху имуществото в България са нищожни. Най-високи са данъците първо върху труда, приходите от труд, заплатата, която получават хората, така наречените осигуровки, това е най-големия данък. Да. След това е данъка върху потреблението, това е ДДС и акцизите. Съвсем ниски са данъците върху печалбите и нищожни са данъците върху имуществото. Ако сравниш какви са данъците върху имуществото върху капитала, най-общо казвам, в Съединените щати, те са между 0,5% и 1% от пазарната стойност. И ще кажа защо е така. Защото във всеки имот има ползване. И ползването в България е доказан, доходността от един имот е около 5% от стоеността на имота, което означава, че разумният данък е около 0,5%. Ми се иска да изместваме разговора в посока малки или големи са данъците в България, защото моето лично разбиране е, че... Моето разбиране е, че някои са малки, някои са големи. Да, но все пак тези не бива да забравяме, че за този, който плаща данъците, данъка е форма на кражба на негови лични пари, изкарани с негов честен труд, с което аз съм склонен в много голяма степен да се съглася. Искам и се да се върнем върху разговора за данъчната оценка, за недвижимите имоти, за пазара на недвижими имоти и да ти знам един такъв въпрос. Покри този скандал си припомних един много любопитен факт, че в България съществува така наречената професия, институция, камера на независимите оценители в България. Да. За пример ще дам факта, че общините, да речем, като продават имущество, точно те ползват точно такъв независим оценител, експерт, който изготвя на база най-малко две методологии въпросната оценка и цената, нали, той ползва средна пазарна цена през годините и така нататък, нали, ползва, изчислява дали има там екстрия, свалт, водопровод, бла-бла-бла, всякакви такива неща, нали, и изготвя една цена, която
започва с минимум 30-50%, а понякога може и да е с пъти по-висока от една данъчна оценка. И независимо от това, данъчна оценка съществува като инструмент в общината. Нали, при продажбата на имоти общински или ако аз продавам своя имот на теб, да речем. В този смисъл, не е ли по-разумно и в духа на това, което ти казвам, се мисли към една, да се мисли за една такава актуална система, която не е с 10 годишна давност, която ще отразява все пак един много по-моментен снапшот, отпечатък на цените на пазара и по този начин ще бъде намален риска и от данъчни злоупотреби, измами, прикривани и така нататък. Разбрах ми въпроса. За мен решението е следното. Данъчните оценки, поне в големите градове, ако се отвори информацията за сделките наистина, а не формално както е сега, може да се актуализира всяка година. Всяка година може да се види какви са средните цени на имотите в града и да се актуализират. Или в района, като. Или в района, и то район по район. София, ти си много прав, че повишаването на цените на имотите в различните квартали може да бъде с значителни разлики. Ролята на оценителите тогава ще бъде те да дават мнение за специфични имоти, не за всичките милиони имоти, които притежават българите, а за специфични имоти. Значи специфични имоти може да бъде един парцел, в зависимост от това какво може да се построи на него. Специфичен имот може да бъде някакво жилище, което има стойност извън просто локацията и тухлите, с което е създадено. Да, защото е надежно, защото е модерно, защото или е красиво, да. Или е паметник на културата, или обратно пък е в много лошо състояние и всъщност нали няма стойност самото жилище. Доразви тогава тези 30 хиляди, ги каза за София, всяка година. Да, 30 хиляди сделки. Как може този процес да се промени, но да не се усложни, защото все пак не трябва да пречим на бизнеса. Ами най-общо казано, в момента вместо да искаме по един лев за такава справка, всяка сделка трябва да се публикува. В сайта на общината се публикуват всички разрешения за строеж. Да. Безплатно. Информация за тях, основната информация. Да. Информацията за сделките също може, тя може да бъде дори лишена от всички лични данни. Да. Трябва да се публикува публично. Но с какво това публикуване ще анулира ли риска или ще го намали риска от укриване на данъци? Нали, умишлено сега някой си мисли, че може да мине метър и че ще купи един апартамент за 600 евро, а всички негови съседи ще са го купили на 2500. Ако тая информация е публично, няма как да стане. Защо ли мисля, след като журналисти разследващи се изроби? Тя е публична, че е достъпна. Обаче тя е трудно достъпна. Вместо това нещо автоматично да е налично и ти лесно да достъпиш до него, ти трябва всеки месец да си пускаш справка с ЕГН-то на Цветанов и членовете на парламента и министрите и не знам си колко още стотни. Да, както в началото даде примера с щатите, търсиш по имот. Да. Задаваш адреса на имота или някаква друга характеристика общо достъпна и виждаш историята, продажба, покупка и така нататък. И въпросът е много интересен. Защо са проверили ЕГН-то на Цветанов? От стотици интересни хора. Не, аз не приемам, нали, не знам дали това е хипотезата. Аз не знам. И не и само Цветанов, нали, защото скандала започна не само с Цветанов, започна и с госпожа Цачева, с заместник министърката на кога беше... Да, той механизм е следния. Първо излезе за Цветанов, той се свърза с Артекс и след това някой е проверил булстата на Артекс. Забележи, че все още няма никаква публична информация за никоя друга инвестиционна. Аз не бих. Но както и да е. Не бих се съгласил с теб да се опитам да опоруча, ако правилно разбирам за това какво говориш. Не го опоручавам. Защото това е журналистическо разследване, първо. И второ, говорим все пак за втория човек в управляваща партия след премиера Борисов. Той е изложен на много по-висок обществен интерес, отколкото комшийката от долния таш или съседа отгоре. В този смисъл, когато такъв човек на такова ниво в политиката и в властта, и в законодателната, и в изпълнителната, осъществява сделки, които са укорими, най-малкото хипотетично възможност допускаме, нали, за укриване на данъци, за, нали, други подобни неща, той трябва да знае, че е възможно да остане скрито, но е много по-вероятно да излезе на показ. И в този смисъл, този разговор за мен имаше смисъл, защото ти описа, нали, групи рискове и казва някакво възможни решения. Да. И последно нещо да допълниш тази връзка, ако искаш. И в тази връзка да допълни, че в България има страхотни специалисти в областта на IT технологиите, които искат да работят в имотния бранш. Обаче имотния бранш
зависи много от, не от държавата, дори от общините. Нали, от агенцията по списъка. Зависи, негативно зависи. Пречи, спъва се. Да, могат да се направят много... Кажи един проблем, примерно, ти като човек, който от години е в имотния бранш. Да, липсата на достъпност на информация е голяма пречка. Ти давам един друг пример. Сега може да изглежда много странно. Агенцията по вписванията публикува всяко 3 месече много така редовно колко сделки се сключват община по община. Обаче никога не разделя жилищата от земеделската земя. Ага. И никой не знае активен ли е пазара или е пасивен. Това е все едно Националния институт по хидрометеорология да каже средната температура между въздуха и водата в Бургас е толкова. Или средната температура за България ще бъде 10 градуса. Това е абсурдно! А не, че тази информация не е налична. Лична е. И наистина последния въпрос. Това ми звучи много примамливо, ще използвам тази думичка, сексия, тази идея, нали, за отворен, максимално достъпен регистър. И в същото време говорим за тези неща в страна, в която търговски регистър беше свален месеци наред на работеше. Не е ли налудничава тази идея твоята? Тя не е налудничава, тя е просто мечта. Добре, нека завършим този разговор с една хубава мечта. Жоро, много ти благодаря за този разговор. Благодаря ти и аз.